И здравейте, приятели! Аз съм Антонио и добре дошли в най-новото ми видео в YouTube канала ми. В този клип ще направя част 2 на коя е професията на всеки броулър, тъй като част първа ви хареса доста и затова реших да направя част 2 на коя е професията на всеки броулър. Преди да започнем, ще ви помоля да се абонирате за моят YouTube канал, защото така ми помагате да качвам по-яки видеа и помагате на канала да съществува. Благодаря ви искрено и нека да започваме. Гейл е чистач, Колет е касиерка, Бел е бандит, е кошче за буклук, е кинозвезда, Сам е помощник на Бел, Анди е кралицата на бомбоните, Ханк е бивш войник, Перъл е буквално печка. Да, печка. Лари и Лоури са пазители на Стар Парк. Анджело няма професия. Мортис е грубар. Тара е гадател. Джин буквално е джин, в буквалния смисъл. Макс е атлетка. Спраут е помощник в лаборатория. Байрън е магиосник. Сквик е помощник на Ръвс. Лу е продавач на сладолед. Ръвс е генерал. Бъз е спасител на плаж. Ив няма професия. Джанет работи в цирка, като се изстрелва от своя джет. Отис е артист. Грей е мим. Арти е буквално камера. Не знам дали това е професия. Уилъл няма професия. Оук е продавач на хот-дог. Чък е машинист на влак. Мико е озвучител. Мелоди е кей-поп звезда. Лили няма професия. Спайк Спайк буквално е кактус. Логика няма. Кроу е нинджа убиец. Буквалния смисъл. Реон е малък и затова няма професия. Мек е механик. Пърч е защитник на Супер Сити. Родилиас е градинар. Кит няма професия, тъй като е котка. Не знам кой би е наел. Драго е рок звезда. Санди няма професия. Честър е клоун. И последният броулър е Беди, който е продавач на сладолед. Та хора, това беше видеото. Надявам се да ви е изкефило и да ви е харесало. Ще ви помоля да се абонирате за моят YouTube канал, за да правя още такива яки видеа и ще се видим в следващото видео. А до тогава бъдете живи и здрави. Чао хора!